На 29 юни вие гледате регионалната емисия на СКАТ Кърджали. Кърджали отново е сред градовете в страната с най-тревожни данни. Според проучване на Асоциация Прозрачност без граници, градът е на едно от последните места по индекс на почтенност. Основна роля за този извод изиграла ниската оценка на кмета и общинската администрация. Вижте повече. Според данните на Асоциация Прозрачност без граници, Кърджали е в дъното на класацията по индекс на почтенност – 2,84 по скалата от 1 до 5. След Родопския град са само Видин, Варна и Хасково. Основната причина за това била ниската оценка на кмета и на общинската администрация. Оказва се, че оценката за дейността на кмета е най-ниска в сравнение с оценките на институциите за цялата страна. Това се дължало главно на липсата на прозрачност и отчетност. Оценката на администрацията е на същото ниво. На предпоследно място сред общините в България заради отсъствието на електронна система за проследяване на преписките и невъзможност гражданите и бизнеса да получават адекватна информация за качеството на административното обслужване. Резултатите от проучването на асоциацията са били представени на Областния обществен съвет за противодействие на корупцията. Резултатите са част от първото по рода си у нас годишно сравнително изследване на ключови институции по 73 различни показатели, озаглавено индекс на местната система за почтенност, което проследява работата на кметовете, общинските администрации, общинските съвети, съдилищата, органите на реда. Целта на това проучване според инициаторите му е да се направи разрез на обществото и да се сравни картината в различните региони на страната, като се фокусира върху капацитета на институциите, тяхната роля в процеса на утвърждаване на системата за почтенност на местно ниво и вътрешните правила за управление. От асоциацията допълват още, че общата оценка за изследваните институции в Кърджали е тревожна липса на почтеност. Всички тези данни навеждат на мисълта, че дейността на местната власт и администрация често не е в услуга на гражданите, но не се прави нищо в посока това да се промени. Общинските служби по земеделие ще могат да издават кадастрални карти и електронни услуги, сочи новия закон за кадастъра и имотния регистър. С дигитална кадастрална карта чиновниците ще вадят скици на имотите за изповядване на сделки, получаването на евросубсидии за обработване на ниви или за вадене на разрешително за строеж. Това ще стане възможно чрез въвеждането на дигитална кадастрална карта и довършването на започнатата преди 15 години реформа в кадастъра и имотния регистър, която предвижда преминаване от поименна, както е в момента, към поимотна система. Промените са заложени в Закона за кадастъра и имотния регистър, които се разглеждат на второ четене в парламента. Вносител е Министерският съвет. Те предвиждат всеки имот да има електронно ЕГН, в което да се види историята му, всичките собственици и евентуални тежести. Към днешна дата едва 22% от страната има такова кадастрално покритие. За целта ще бъдат инвестирани 12 милиона лева от оперативна програма Добро управление. Средствата ще се използват за измервания, развитие на кадастралната карта и изчистване на грешките, за да може да има верни данни в общия кадастър. Срокът за изпълнение на европроекта ще бъде 2 години, през които трябва да бъде постигнат търсения резултат. И една новина, която касае тазгодишните абитуриенти. Те трябва вече сами да си плащат здравните осигуровки. Как и по колко, вижте в материала. Бъдещите студенти и младежи, които все още не са започнали работа, трябва сами да плащат здравните си осигуровки след завършване на средно образование. До завършване на училище това се прави от държавата. Лице, което не плати осигуровките си за здраве в рамките на 3 месеца за период от 36 месеца, губи пациентските си права. За да не се начисляват допълнително наказателни лихви и младежите да не загубят здравноосигурителните си права, те следва да внесат първа здравна вноска за юли в размер на 16,80 до 25 август 2016 година. Важно условие е подаването на декларация образец 7 от лицата, които се осигуряват здравно за своя сметка. Тя се подава в срок до 25 число на месеца, следващ месеца на възникване на задължението за осигуряване от лицата, които не са осигурени на друго основание, и се подава в структурата на НАП. За справки и разяснения, тазгодишните абитуриенти могат да се обърнат към сайта на ведомството или на телефон 0700 18 700. Православната църква почита днес паметта на първоапостолите Петър и Павел. Днес, според народния календар на българите, се отбелязва Петров ден.
Днес почитаме светите апостоли Петър и Павел, най-видните ученици на Исус Христос, наречени първопрестолници на християнската църква. Свети Петър бил рибар, той пътешествал за да проповядва Христовото учение, бил разпънат на кръст в Рим по времето на император Нерон. Името му е тясно свързано с това на апостол Павел. Той е считан за апостол на любовта. Павел бил посечен с меч. Двамата апостоли обикновено са представени заедно, като държат в ръцете си макет на църква. Апостол Петър се изобразява често и с ключовете в ръце, символ на думите, казани му от Исус Христос. И ще ти дам ключовете на Царството небесно и каквото свържеш на земята, ще бъде свързано на небето. И това, което развържеш на земята, ще бъде развързано на небето. Бог е особено чувствителен към молитвите на повече хора, когато са събрали на едно място, защото сам ни каза и обещава, че където се съберат двама или трима, в Негово име Той е между тях и ще чуе молитвите и ще изпълни нашите просби. И едно съобщение за всички пенсионери. От 1 юли всички пенсии за трудова дейност, отпуснати до 31 декември 2015 година, ще бъдат осъвременени с 2,6%, напомнят от Националния осигурителен институт. Изплащането на пенсиите чрез пощенски станции ще започва на 7 юли, четвъртък, и ще приключи на 20 юли в сряда. Уточняват, че преводите на пенсии по сметки на пенсионерите, които ги получават по банков път, ще бъдат извършени на 7 юли. Увеличението е на основание член 100 от Кодекса за социално осигуряване и постановление на Министерския съвет от 8 юни тази година. Определен е нов размер и на социалната пенсия за старост – 118 лева и 14 стотинки. Разпореждания с новите размери на пенсиите всеки може да получи безплатно в приемната на отдел пенсии на териториалното поделение на НАП. Това бяха новините на СКАТ Кърджали. Желаем ви хубава вечер!